Поредният български сорт пипер търси своето място на пазара на родни зеленчуци. Учените от опитната станция по поливно земеделие в Пазарджик се опитват да възстановят и запазят сорта Ивайловска капия. Успяхме да създадем нова капия. Това е така наречената Ивайловска капия. От 2 години тя се намира в ИАСАС за РХС изпитване. Тоест тази година, след приключването на вегетацията, комисията ще прецени дали да бъде вписана в сортовата листа на България.